Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа малко шпакловка как правим. Аз съм аматьор, по принцип това го правят майсторите ни. Тук сега помагаме на кумовете и ще трябва да се включи аз в работата. Работим с най-добрия материал на пазара. Оператора, ако може да снима Solidin. Значи това е Solidin 210, който позволява до 8 мм дебелина нанасяне на една ръка. Две ръце 16 мм. Директно върху панела, след махане на тапетите, можем да работим с него. Първа ръка, после втора ръка с V30, V40 или V40 Pro и стената е готова. Никакви гипсови шпакловки, никакви циментови шпакловки и така нататък. В случая нанасяме с варк, може да се нанася с машина и с маламашка. Нанасяме дебело. След един бърз ремонт на удължителя продължаваме. Ето нанасянето е супер елементарно. Едно боядисване с много платекс. Тук имаме сега около 0,7 от квадрата. Нож става с маламашка и с всичко. Общо взето леко издърпване и си заглажда. И много грубо първата ръка е готова. И сега има малко дискострояване, обаче няма да го правя, а и не съм най-добрия майстор на света, затова има хора, които се занимават с това нещо. И да, ето, виждате комата как знае веднага какво да даде, какво да направи. Ще стане майстор приятел. Това е, ако искате хубава шпакловка, Solidin, BG Ремонт, произвеждаме я в Словения, най-доброто на пазара. И в същото време е ефтино. Да не повярва човек, че може да съществува такова нещо, но има. Защото го произвежда BG Ремонт. Това е хубав ден!